През последните няколко лекции ви показах как се моделират детайли, като в началото започнах именно с ето това, което виждате на екрана. Това е основата на сокоизтисквачката. Тя има някои неща, които би трябвало да се доработят, но за целта на това, което ще покажа в днешната лекция, е напълно достатъчна. Днес ще говоря за сглобяването на детайли в SolidWorks. Когато започнахме този курс, ви казах, че всички неща, които се случват в SolidWorks, са нещата, които се правят в детайлите, а всички останали методи, които ще използваме, примерно сглобяване и направа на чертеж, ще се базират на тези детайли и сглобени единици. Така че днес започваме с сглобяването. Какво имам да правя? Първо ще направя един детайл, който ще играе ролята на краче. Ще проверя какъв ми е размера на този елемент, като диаметър е 8 мм. Съответно, ето тук имам още един диаметър, който ще използвам. 12,94, аз ще го направя 12. Така че стартирам нов детайл, който ще използвам, за да го сглобя ето тук. За да ви покажа първия метод за сглобяване. Но нека да направя детайла си. Ще го направя в Front Plane. Ще стартирам скица. Какво ще представлява скицата ми? Аз ще го направя чрез ротация, но в случая това няма никакво значение. Може да се направи чрез екструд. От друга страна ще го направя така, че детайла ми да застане в позиция, в която ми е необходим. Така че сега ще оразмеря тази осева линия. Ще кажа, че тя ще бъде с височина 2 мм. Съответно ще създам един малко по-голям елемент, който ще играе ролята на долната част. След това ще отида малко нагоре и ще създам самото краче. Мога да го направя с два екструда, но в този случай предпочетох да направя тази скица. Ще оразмеря, като ето този диаметър ще ми бъде 8, а тук отдолу ще го направя 12. И ето тази дълбочина, в случая аз ще я направя, да кажем, 0,8. Възможно е да съм сгрешил, но това няма никакво значение. Сега завъртането ще стане около ето този елемент. Ще използвам Revolved Boss Base. Тъй като скицата ми е отворена, ето тази линия, по принцип е препоръчително да се затвори. Той ме пита дали искам да използвам тази линия и автоматично да затвори скицата ми. Получих детайла. Ще вкарам няколко малки. Примерно в долния част ще вкарам един чамфър, който ще бъде с размер 0,1. И за първи път ще коментирам материалите. Ще ги коментирам много кратко. В следващите лекции вече ще се върна на тази тема. Ще го направя с идеята да приложа някакъв материал на този детайл. Това е краче на сокоизтисквачката. Материалите се задават ето от тази опция, когато я посочите. Но първо да кажа каква е ползата от избиране на точния материал. Първото е, задава се някакъв цвят, който е подходящ за самия детайл. Примерно, ако изберете пластмаса, той става бял. Ако изберете метал, да кажем plain carbon steel, който е най-близък до стандартните метални елементи, които се използват, или е равностоен на S235, което е ламарина, която може да бъде изрязана на лазер. Така че, когато използвате материали, първата полза е, че този материал ви дава някакъв цвят и може да различавате детайлите в асемблито. И второто нещо, което ви позволява, това е да дава точна спецификация на самия детайл, т.е. във връзка с обема, който сте създали, и характеристиките на материала, може да бъде изчислено теглото на самия детайл. Така че ползите са няколко.
Когато натиснете с десен бутон върху Material, имате така наречения, първо ето в тази зона между двете линии, това са Favorites Materials. В Edit Material може да изберете и други. В случая аз няма да избирам някакъв особен материал, ще си избера. Ето тук имам Rubber, гума, но може да изберете никел, мед, месинг, най-елементарния алуминий, Marble Cast Iron, това е материал, който е стоманен, но е с черен цвят. Имаме Plain Carbon Steel, който пък е с светъл, да кажем, сив цвят между, да кажем, около 10 и 30% сиво. Имаме Cast Alloy Steel, това е друг тип метал. И ABS PC, това е фактически пластмаса, която може да бъде добавен на материал. По-късно ще е добавен на детайлите, които са от пластмаса, но тук ще избира, че това е гума. Когато избира гумата, тя ще ми подмени цвета. За сега това ми е достатъчно. Написвам, че това е капачка. Давам някакво име. По принцип самото наименуване, дали ще го направите на английски, на български, дали ще използвате някакъв специфичен код, това ще бъде свързано с работата, която ще извършвате. Връщам се, където ми е основата. Сега ще проверя, само искам да видя това 0.8, което го дадох. Тук имам 1 мм, значи няма да имам никакви проблеми. Този детайл ми е пластмаса. И бих могъл да задам някаква пластмаса, тъй като цветът му беше по-тъмен, ще се опитам да потърся материал, който е различен от ABS материала, който е или прозрачен, или бял. По-късно ще ви покажа как работи. Тук имаме SolidWorks DIN Materials, това са материали по DIN, по немския стандарт. Имаме SolidWorks Material, съответно Steel, Iron, Aluminium, Alloys, Copper, Alloys. Това са детайли. Имаме други материали. Ето тук имаме пластмаси. Сега, понеже не работя много често с тези материали, ще избира някакъв и ще го задам. Да, получи се тъмен, не ми харесва като цвят. Ще потърся. Ето един светъл. Въпреки. Те са описани с имена, полиестерни и така нататък. Това са полиестери преди всичко. Търся само цвета отзад, който се вижда. Тук има някаква прозрачност, която не харесвам. Да, ще оставя ето този материал. Материалът се добавя тук. Всичко се изчислява. За сега спираме да говорим за материал. Прави запис. И сега да започнем с асемблирането. По принцип асемблирането бива два типа. Тоест три типа са. Единият тип е асемблиране, което се нарича down top, т.е. асемблиране отдолу нагоре, при което асемблиране се изисква всички детайли, които ще сглобяваме, да са изработени. Съществува обаче и асемблиране, което се нарича top down, т.е. при него е достатъчно да имате един детайл, а всички останали може да ги създадете на негова база. Така че аз днес ще ви покажа и двата типа асемблиране. Но най-важното е да запомните, че всички неща, които се създали в пар детайлите, фактически ще бъдат използвани изцяло. После ще ви направя някои бележки как работи асембли и ще ви направя някои препоръки, но те ще бъдат свързани преди всичко с максимално добре да използвате възможности на продукта и продуктът да не е пречка в работата ви, а да е в помощ на вашата работа. Така че започваме с сглобяването. Сглобяването може да започне по, грубо казано, по два начина. Единият е когато имаме детайл, който сме приели, че е основния. В случай аз приех основата, че ми е най-важният детайл. Към него ще сложа капачета, които ще бъдат от долната страна, но в крайна сметка приемам, че основата на сокоизтисквачката, която съм създал, е най-важният детайл. Единият вариант е да се избира, ето от тук горе, имам един бутон New или в файл да влезна и да кажа New.
Когато изберете New, се отваря диалоговия прозорец. Там може да изберете Assembly. Нека да го отворя. Part Assembly Drawing. Какво ще правите в случая? Part имаме, ще правим Assembly. Когато стартирате Assembly, ще се отвори диалоговия прозорец за... т.е. ще се отвори прозорец, който ще бъде Assembly. Менютата ще останат, но ето тук тези табове ще се променят малко. Някои от тях ще изчезнат, тъй като се отнасят изключително за парт моделирането. Други ще останат, трети ще бъдат с някакво ново наименование или ще се появят по нов начин, като аз ще имам грижата да ви обясня тези разлики. Но в крайна сметка ще се окаже, че прозореца на Assembly изглежда по същия начин, по който изглежда прозореца, работния прозорец, където се намира работното поле и съответно дървото на фьючерите, там ще бъде заменено от дърво на детайлите. Така че единия вариант е да стартирам Assembly, посочвайки го ОК. Втория вариант е да избира от ето този бутон десен, тук има едно падащо меню, Make Assembly from Part, или от File да отида на Make Assembly from Part. Кой е по-добрият начин? Аз ви препоръчвам, когато имате готов детайл, да стартирате Make Assembly from Part, който ви е първия детайл. Какво е важно да знаете, когато стартирате първия детайл? Важното е, че детайла ви ще бъде вмъкнат в прозореца на Assembly, без да има степени на свобода, т.е. ще бъде с отнети степени на свобода. В случая с окоизисквачката ми, ако приемем, че трябва да разсъждавам как ще работи, да, по принцип корпуса, започвайки от крачетата, дъното, самия корпус, капака, соколовителя, всички елементи трябва да бъдат неподвижни. Единствените подвижни елементи в сокоизтисквачката, това са електромотора, вала, който отива нагоре, куплунга, който е за центрофугата и самата центрофуга. Така че е съвсем нормално, когато вкарам първия си детайл, той да е с отнети степени на свобода. Ако обаче, примерно, правя един автомобил, когато правя автомобила, аз ще избера един елемент, който да бъде неподвижен. Той реално няма да бъде неподвижен, но ще бъде онзи елемент, към който ще се закрепят всички детайли. И това е, обикновено е шасито. Когато шасито е неподвижно, към него може да закачите окачването. Съответно, когато закачите правилно или сглобите правилно окачването, то ще може да се движи нагоре-надолу, т.е. да копира пътя. Съответно, ако окачването ви е Макферсон или окачване с два носача, то ще копира пътя. Ако е с града отпред, т.е. отзад с града, тогава също ще има копиране, но двете колелета ще вървят заедно. Така че в зависимост от това какво сглобявате, ще трябва да изберете един от детайлите за основен и винаги трябва да разсъждавате кой детайл ще ми бъде неподвижен. Примерно за вашата количка, вие ще трябва да направите тръбната конструкция неподвижна, а колелетата ще им дадете възможност да се въртят около оста и съответно да могат тези, които са като пиано колело, да се въртят около осите. Така че там основният ви елемент ще бъде конструкцията на самата количка. А всички други елементи, които са подвижни и неподвижни, ще бъдат сглобени към него. Когато стартирам Assembly, първо да кажа какво имам. Отново имам ето тези табове. Като случая в мен е активиран в момент Future Manager Design Tree, а на по-късен етап, ето тук ще имам още едно дърво, в което ще виждам поставените детайли. В случая, понеже избрах опцията Make Assembly from Part, то тогава директно ми се стартира ето този диалогов прозорец и съответно маркиране детайл, от който тръгнах. Тук е достатъчно да кажа само OK. Когато кажа ОК, детайла ми ще се появи на екрана. Това е равносилно да кажа, че искам детайла ми да бъде поставен където иде. В случая е важно да изберете ОК, за да може вашия детайл, който се казва Bottom of Juice Extractor DL-KC400, да застане точно там, където е Origin Point-а, неговия Origin Point и
ето този origin point, който е вече на асемблито. Ето го origin point-а на детайла ми. Ето го и origin point-а на асемблито. По принцип е хубаво да спазвате това правило и когато вкарате първия си детайл, той се появява с името си и тук има една буквичка F. F означава, че този детайл е фиксиран. По принцип може да разфиксирате детайла си, т.е. да го премахнете, но за сега няма да ви казвам как става и защо трябва да става, но добре е да знаете, че има такава възможност. И след като съм вмъкнал първия си детайл, обърнете внимание, имам тук ASM 1, Default State и така нататък, History, Sensor, Anchors, няма го материал, защото в асемблито няма материал, всеки един детайл се носи своя материал. Имаме Front, Top, Right и Origin Point. Това са обаче Front, Top, Right и Origin Point на асемблито. А самия детайл си идва с всички онези неща, които бях създал, докато работех в парт моделирането. Така че, когато вмъкваме детайли, те ще застават ето тук. И най-отдолу имаме две кламерчета, които са наречени Mate. В изчертаването, когато правихме скици, говорихме за връзки между елементите, там те бяха наречени relation-и, а в сглобяването връзките между елементите са наречени мейтове. Имат подобно приложение, но тъй като едното е за 2D скиците, другото е за 3D сглобяването, от SolidWorks са им избрали две различни имена. В другите продукти, които са на същия принцип, ще откриете, че тези неща се казват Constraint, примерно при при CATIA версия 5 са Constraint, тези, които са в 2D скетча и така нататък. Винаги се говори с някакъв синоним на връзки между елементите. Така че добавихме първия си елемент, добре е да запишем това е Assembly, използвам Save и ще кажа, че това е Juice Extractor DeLonghi. Как се е? 400. Така, и в момента това Assembly изглежда по същия начин, както изглеждаше детайла ми в парт моделирането. От тук нататък обаче ще започнем да коментираме онези неща, които са ни необходими за да работим. Първо да кажем, че тук се появи един таб Assembly. Появи се един таб, който е Layout и в Layout ще открием, че се намират някои неща свързани с изчертаване. Отново обаче имаме и Sketch, имаме Evaluate, неща, които са свързани с изчисляване, измерване и така нататък. Имаме Render Tools, това са неща, които ще ни позволят да рендираме било то детайла или някаква сухоизтисвачка или някаква асембли. И няколко други елемента, които таба по-точно, които в момента не ни интересуват. Фактически най-важният в първия момент е нашия таб асембли. Като асембли го има и в Insert отново, като менютата Insert Tools в известна степен леко са се променили, като в случая Insert и Tools са свързани с преди всичко с самото Assembly. Ето тук имаме възможност да добавим някакви фьючери, някаква геометрия. В Tools имаме възможност да се връщаме към рисуване и така нататък, но някои от нещата са преместени на по-заден план. Така че най-важните елементи, които са в Assembly, се намират в таба Assembly и тук говорим за Insert Component. Фактически този бутон Insert Component ми позволява да вмъкна други детайли и ще го правя през ето тук. Когато вмъквам други детайли, в случая ще вмъкна само капачката. Нека капачка ли съм, трябваше кръче да бъде се казва, няма значение. Ще го посоча. И сега вече за втория детайл ще направя някои уточнения. Когато посочите в това меню, тук се виждат всички бутони, които всички детайли, които ги има отворени в момента в SolidWorks. Ако няма някой детайл, който трябва да отворите, натискате върху
Bros и отивате и го намирате. Така, тук имате самия детайл. Аз ще го поставя някъде върху екрана. Бих могъл да избира да използвам и ОК, но ако натисна директно бутона ОК, той ще се залепи в нулевата точка, ето тук, където е нулевата точка на асемблито, и ще бъде с отнемане на степени на свобода. Затова, когато вмъквате втория си детайл, по-добрия вариант е да кликнете някъде, където го виждате, и след това да преминете към някакво сглобяване. Как става сглобяването? По принцип този детайл може да се мести, а този не може, когато го хванете с мишката. И сглобяването става чрез отнемане на степени на свобода. Единият начин е да стартирате командата Mate, другия вариант е да посочвате повърхности. Примерно посочвам тази вътрешната повърхност, завъртам се, приближавам се, натискам Ctrl и посочвам и тази повърхност. Когато натисна тези две повърхности, се появяват някакви елементи, тъй като имам два цилиндъра, аз искам да имам цилиндричност. И фактически в момента моя детайл отиде в този отвор. Мога да го движа, да преминавам през материала, но не мога да го премествам. Фактически с добавянето на цилиндричност аз отнех няколко степени на свобода. Какви са тези степени? Първата степен на свобода е, че не мога да го местя по Х и по Z. Ето тук гледам къде са червеното и синьото. Тоест мога да го местя само по Y. Това е една степен на свобода. И имам още една степен на свобода. Това е, мога да го въртя само около ос Y, но не мога да го въртя около ос Х и около ос Z. Следващото нещо, което ще направя, е да изглобя тази повърхност и ето тази. Хващам тази, натискам Ctrl, хващам двете, появяваме си Coincident. Тази капачка или това краченце е все още с отнети, има само една степен на свобода, която му позволява да се върти. В случая аз харесвам да отнемам всички степени на свобода, за да съм сигурен, че всичко е наред. Така че ще си избира примерно една повърхност, да кажем Right, и ще използвам, да кажем, Right Plane, т.е. извинявам се, Front Plane от асемблито, и ще му кажа да бъдат паралелни. Като по този начин, допреди малко тук в скобички имаше минус, вече имам само капачка без нищо, което означава, че моят детайл е сглобен. Така, ще трябва да сложа още три кръчета, и тъй като аз съм използвал огледална симетрия спрямо фронт за тези две кръчета, какво трябва да направя? Да изкопирам това кръче още един път. Сега ще ви кажа един трик. По принцип може отново с Insert да вмъкнете този детайл. Другия вариант е да отидете ето тук и да използвате Ctrl-C. Само че посочвате Ctrl-C и кликвате някъде върху екрана Ctrl-V. Другия вариант е да натиснете Ctrl, да задържите Ctrl и да хванете кръчето, като по този начин направихте клониране. И сега ще сглобя отново детайлите, тъй като преценявам, че този детайл ме е излязъл малко нагоре. Първо ще сглобя повърхностите. И втората стъпка ще бъде да сглобя по цилиндър. Ето цилиндричност. И следващото нещо ще избира Right Plane на тази с Right Plane на другото кръче и ще им сложа Mate. Когато избирате равнини, този диалогов прозорец не се появява автоматично. Причината е, че програмата не приема, че тези детайли, когато избирате повърхности, ще ги сглобявате, затова тогава е задължително да натиснете бутона Mate. Избрано е паралелност, тъй като двата детайла бих могъл да кажа и съвпадение, но ако кажа съвпадение, тъй като този е блокиран спрямо равнината фронт на асемблито, ще ми даде грешка в Mate-а. Така че ще остана с паралел. По принцип, когато отворите Mate и изберете два елемента, всички от тези неща, които може да ги приложите, ще бъдат активни. В случая, ако избера Coincident, ще се получи грешка в мейтовите. Паралел е окей, тангенциалност, ето виждате как обърна равнината, но нека да избера съвпадение
и натисна ОК. Okay. Когато натисна ОК, okay, той ще ми изведе съобщение add this mate и добавете тази връзка и прекъснете другите. Ще му кажа добавя. Когато я добавя, вижте как отмесни крачето ми където не трябва. Ще изляза от мейтовите, ще ви покажа какво се случи. Ами светна асемблито ми светна, светна името на асемблито, светна детайла първия, към който е сглобен. Казвам, че тук има някаква грешка, която е зададена. И ето тук имам, това е грешно. Тук ми казва обаче, че тъй като аз съм задал съвпадението консидент да сработи, а цилиндричност да бъде пренебрегнато, то става в червено. И сега ще трябва да оправя нещата. Този консидент го посочвам и отново имам Edit Future. Когато избера Edit Future, няма никакъв проблем да се върна, да избера паралел и виждате как детайлът се премести на правилното му място. Така, следващото нещо, което ще направя, би могло да бъде да копирам тези два елемента и да ги сглобя. Но има и по-лесен начин. В Assembly има Linear Component Pattern. Тогава посочвам капачка, в случая капачка 1 и капачка 2. Избирам си Front Plane и стартирам ето тук, само че не Linear Pattern, а отварям и избирам Mirror Components. За сега само ще ви кажа, че когато ги изберете, ако кликнете ето тук, ще може да видите превюто. Ще погледнете дали всичко е наред. Те се обозначават с светъл цвят. Виждам, че всичко е ОК. Okay. Казвам ОК. Okay. Mirror компонентите се появяват след Mates и те могат да бъдат, също могат да бъдат контролирани или променени. За сега няма да го коментирам това нещо. Така че имах един детайл, имах втори детайл, който сглобих. Като през сглобяването направих копия на единия детайл. Единия го сглобих, направих копия, използвайки натискането на Ctrl и влачането на детайла. А след като сглобих тези два елемента, другите два ги сглобих не чрез използване на мейтове, а чрез използване на Mirror Component. Това е полезен метод. Фактически добавянето на тези четири елемента се нарича Downtop Assembly. Т.е. сглобяване от долу нагоре. Имам основата, имам и крачетата и ги сглобих. Но следващата стъпка, която имам е да добавя тялото. Обаче аз тялото го нямам. И сега ще ви покажа другия метод за сглобяване. Т.е. показах ви един метод, сега ще ви покажа втория. А в крайна сметка ще се окаже, че при сглобяването на сокоизтисквачката и поставянето на детайлите, аз съм използвал и двата метода. Top, Down, т.е. имам детайлите и ги сглобявам. Сега ще ви покажа Down Top. Имам един детайл, втория обаче го нямам и ще го създам, като използвам съществуващата геометрия. След като приключа с копирането, ще ви покажа какви са ползите от това нещо да се работи по този начин. Ще коментирам кой метод е по-добър и кой е по-лош. Сигурно ще ви кажа, че и двата метода са добри, но понякога имаме и проблеми, ще ги коментирам тези неща. Така че да започнем да добавяме детайла. Спомнете си, че тази основа беше малко по-малка от тялото, като тялото ще бъде сглобено по ето тази част и ще излезе навън с... в случая аз ще го направя с 3 мм, като е възможно да се получи някаква грешка, която ще оправя в последствие, но ще се получи едно надстърчане от този ръб навън. Фактически ще започна да изграждам моя детайл, като ще използвам ето тази равнина, ето тук, където е ръбчето ми. Фактически ще я използвам, тя ще стане нулева равнина за следващия ми детайл, който ще изградя сега. И искам да ви покажа как стават тези неща. Първото нещо е, ще отида на Insert Component, но няма да кликна върху бутона, а ще отида ето тук отдолу, където има едно триъгълниче, и той ще се отвори. И тук ще видите, че има няколко възможности. Единият е New Part, New Assembly. Сега съветвам ви New Assembly и Copy with Mates да не ги използвате. Те са много специфични елементи. В случая
По-добрият вариант е да използвате Insert Component и New Part. Когато вмъкнете New Assembly, той ще бъде празно Assembly, ще трябва да го запълвате това Assembly. По-добрият вариант е, ако ще правите някакъв сложен детайл, да започнете от компонентите, които са ясни и готови, да ги сглобявате един по един, т.е. когато сглобявате едно асембли, в него може да вмъкнете, освен детайли, може да вмъкнете и други асемблита, но избягвайте да стартирате нови празни асемблита, защото това ще ви обърка в дървото, ще имате асембли, вътре няма да има детайли и нищо няма да се случва. Така че ви препоръчвам да работите с асемблите. Ако пак да се върна на автомобила, ако искате да направите автомобила, първо ще направите шасито, към шасито ще закачите окачванията, към всяко едно от окачванията, което може да бъде да има амортисьор, да има носач или носачи, да ги сглобите, след това да самите амортисьори са асемблита, които имат себе си горна и долна част, имат различни капачки, елементи, пружини, които могат да бъдат затягани, т.е. те са с някаква степен на свобода. И самото асембли на амортисьора позволява движение на някои от елементи, примерно буталото, което имаме. То може да се движи в някакви граници, да кажем в рамките от 0 до 60, 80, 100 мм, което е нормално за амортисьорите. Така че по-добре всяко едно асембли, което е самостоятелно като детайл и което се продава, грубо казано самостоятелно, да го сглобявате чрез асембли по асембли, а не да започнете автомобила с празно асембли и да започнете да вкарвате, т.е. да генерирате детайлите в празното асембли. Безмислено и объркващо, особено дори аз не се наемам да започна по този начин. Така че стартирам New Part. Когато стартирате в асембли New Part, той ви пита да посочите, ви казва, посочете някаква равнина. И аз сега ще отида изрично и ще посоча ето тази равнина. Когато я посочите, се стартира автоматично скица. И ето тук се появи едно още един детайл, който се казва Part 2 с стрелка нагоре и казва, че е част, фактически Part 2 е част от асемблито GE Juice Extractor DeLonghi. Тук горе, ако погледнете, се изписва Sketch on Part 2 и така нататък. Той казва ви, че в момента сте в Part 2. Какво ще направя, за да продължа нататък? Ами първо ще се взема ето този ръб. Тук има едно, забелязвате, начупване. Начупването е свързано с това, че детайла е с перфектна форма, но когато го изобразява, повечето програми, CAD програми, използват линии да заместят окръжността. Примерно в една окръжност се вкарват 16-20 сегмента, така че това да не ви обърква. Посочвам си вътрешната част на тази повърхност, селектирам и този ръб. Виждам синята линия, надявам се, че на екрана при вас се вижда също. И ми остана от ето тази страна да селектирам отново този ръб. Този ръб ще го използвам за вътрешна част на сукоизтисквачката или може би по-добрият вариант е да направя външния. За да направя външния ще посоча цялата повърхност, тя се селектира. И си спомнете, че ви казах, че е добре, когато имате селектиране на повърхност и желаете да вземете този ръб, било то чрез Convert Entities или чрез Offset, да помните, че независимо, че повърхността има външна и вътрешна част, винаги при използване на Convert Entities и Offset нещата сработват в само от външната страна. Аз ще използвам Offset Entities. Когато се стартира, той ще бъде с 10 мм, ето е тази линия, но аз ще използвам само 3 мм. Така че имам контура, той се появи. Сега аз ще спра да работя в асемблито. 3 мм, само да помисля дали е вярно. Не, трябва 3 мм ще ми бъде шела, но излизането няма да бъде 3 мм. Ето от тук го поправям и става 2 мм. Окей, сега имам този ръб. Какво мога да правя? Ми мога да правя всичко, което съм правил до сега, но аз ще приключа с скицата. Първо приключвам скицата. Тук имам един детайл, едно елементче, което казва мога да се откаже или да се съглася да
да редактирам детайла. И ето тук имам моя нов детайл, който създадох. Няма да продължа да работя в асемблито, а ще си отворя този парт. Сега тук правя едно уточнение. Когато стартирам нов детайл в асемблито, първо той не се появи в равнината топ, а се появи в равнината фронт. Фактически за него фронт е окей. За мен не е проблем в случая, тъй като аз ще изграждам елемента нагоре, така че ще остана във фронт и ще изграждам в положителната посока на равнината Z. Ето го Z. Другото важно нещо, детайла ми обаче в момента не е елемент, който съм записал, а той е част от асемблито. По принцип бихте могли да оставите детайла в асемблито, но ще имате проблем на по-късен етап, ако трябва да му направите, примерно, чертеж. Така че ви препоръчвам, винаги когато се получи този елемент, отваряте си детайла и първото нещо, което избирате, не Save, а избирате Save As. Когато изберете Save As и му дадете ново име, да кажем, аз ще напиша тяло или Body. Body, само че съм написал. Нека да е Main Body. Така, когато го задам Save As и отида и го запиша на място, където се намират другите ми елементи, вече детайла ми няма да е част от асемблито, а ще стане самостоятелен детайл. Като в случай имам само една скица. Отивам в тази скица. Първо да кажа, че ето тук пише Sketch 1 и виждате този триъгълник. Този триъгълник показва, че вашата скица е получена чрез връзка с друг детайл. И тук е важно да го обясним това нещо. Когато отидем ето тук, вижте как е 2 мм и тук имате един знак, който ви пояснява, че имате Offset Entities, Off Bottom, Off Just Extractor и така нататък, Arch 17. Значи това е някакъв offset от друг детайл. Ако случайно изтриете основата, от която взимахме контура и го направихме offset, този офсет няма да изчезне, но ще се появи този знак вече, когато го посочите. Ще бъде тъмно-жълто или мръсно-златно, като тази линия ще показва, ето горе-долу, както сега заставиха над нея, без да я селектирам. Така че, когато имате връзка между детайли, трябва да знаете, че тези детайли, асемблито, всички неща трябва да вървят заедно. Няма как да вземете само асемблито и да го занесете, примерно да ми го донесете в университета и да ми го покажете как сте го изградили. Трябва да вземете абсолютно всички файлове. Ако не ги вземете, ще се генерира грешка. Тук ще се появи името, няма да бъде черно на детайла, а ще се отсвети в тъмно, да кажем, жълто или тъмно-златисто. С извинение да не използвам друга дума. Цветът ще видите и ще го коментираме на по-късен етап. Е доста така напомнящ, но не е червен, не е жълт, а само напомня, че има грешка. Но най-хубавото е, че няма да премахне, да изтрие самите линии. Те ще си останат с стойностите. И ако искаме да продължим да работим и прилипсващ детайл, ето тези знаци ги премахваме, добавяме тангенциално, съразмеряваме, връзваме към тази точка и така нататък. В случая обаче това не е толкова важно. Отивам и ще създам фьючър. Фьючъра ми ще го задам на височина по Z, ще го дам 160 мм. За голямо мое съжаление не съм измервал, надявам се, че вие сте си измерили телата. И създадох ето това нещо. Сега, важно е да отбележим, че при тази сухоизтисквачка каничката беше в ето тази зона. Така че следващата ми стъпка, след като създадох това плътно тяло, е да създам още една скица отгоре. Ще обърна към себе си детайла. Ще конвертирам ето този елемент, използвайки Convert Entities. Ето го появиха са черните линии. И ще трябва да прекарам една линия. Ще се опитам обаче да погледна картинките, които имам.
Спомняте си, ето тук в Pictures. Така, да се опитам да разбера визуално докъде е тази линия. Фактически създадох тялото, то настърча малко, с 2 мм. По-късно ще установя, че имам грешка. Ще трябва да дигна основната 7 мм и ще видите как нещата ще се променят. И тук се опитвам да преценя къде се намира, да кажем в рамките на, ако прием, че ето тук е онази линия, която имаме на детайла, още 20 мм по-назад, така че ще се върна в асемблито, в детайла, извинявам се, който имам, само че се преместих в самото асембли. И сега тук отгоре ще направя една линия, която на по-късен етап ще използвам, т.е. ще направя така, че тя да бъде с възможност за редактиране. Или хващам тази линия, тази точка и я докарвам ето тук, или използвам Trim Entities, за да премахна елементи, които настърчаха. Тази линия ми е вертикална, остава само да оразмеря от центъра. Ще използвам нулевата точка, Origin Point. Ще задам стойност 60. Сега. Само че тук се получава някакво завъртане. Ще трябва да го... Ще премахна оразмеряването. Проблема е, че линията ми не е вертикална, а само ето тази точка се е закачила за... Значи тук имам някаква вертикалност, която ще изтрия. И ще кажа, че този елемент е вертикален. Тук имам обаче някаква точка, която ще изтрия. Изобщо не ми харесва как успях да се закача, така че ще се върна малко назад. Така. Тази точка имам вертикалност. Ще я изтрия. Ще задам вертикалност на самата линия. Ще оразмеря тези 60 мм, които искам от Origin Point. Практически това е първият ми размер, който въведох. И сега ще отида в режим на Futures и ще имам Extruded Cut, като мога да преценя, че би добро било да използвам Offset from Surface, тъй като мога да измеря ето това и не на 160 мм, а примерно на 20 мм. Фактически казах, изрязването да стигне на Offset от ето тази повърхност на 20 мм. По този начин получих това отрязване. Сега ще погледнем отново картинките. Само че искам да ги погледна ето тук. Използвам ето тази схема. Хубаво е да направя тези неща, които са тук отгоре, да направя отнеманията, преди да продължа. Другото нещо, което забелязвам, тези 20 мм са твърде много, тук височината е някъде около 20 мм, нека да се върна. Тази височина е горе-долу колкото височината на тялото, така че във всеки един момент мога да отида в тялото и да променя ето този Cut Extrude. Да му задам, да кажем, едни 15 мм, ако трябва на по-късен етап ще ги поправя. Следващото нещо е, когато заставам ето тук и ще е хубаво да си открия онази снимка, ето тази снимка, която ми казва, че тук имам едно отнемане и това е външното отнемане, което е малко под наклон. Ще трябва да отнема с този размер, който е 120 мм. Правя го. Т.е. ще създам нова скица. Сега, тук центъра ми ще бъде в Origin Point. Вижте къде е Origin Point. И по този начин аз сега визуално ще разбера дали
тази линия съм ми поставил на правилното място, като видя колко ще ми остане. Така че заставам ето тук, стартирам скица. Съответно стартирам окръжност, изпъваме тази окръжност, оразмеряваме, тя трябва да бъде 120. И ако се получи много голяма, т.е. тук нямам достатъчно място, означава, че този размер ще трябва да го преместя. Тъй като ако погледнем картинката, виждате, че тук все пак имам преминаване на окръжността и тя отнема, т.е. може би в момента съм добре. Да. Даже тази линия трябва да дойде по-назад. Ще приключа с тази скица и ще се върна в предходната. Ще я върна съвсем малко назад. Да кажем на 56 мм. Само, че не го направих. Така, изтеглих малко и виждате, че окръжността ми преминава отвън, което означава, че нещата са окей. Сега бих могъл да направя и другите прорязвания, които са насам, тук отпред, но нека да карам стъпка по стъпка. Избирам екструдкът. Слизането надолу ще бъде на около 20 мм. Да, приемам, че е окей. Ще използвам малко... Sorry. Ще използвам драфт с някакъв размер, при който ще наблюдаваме ето тук да ни премина. Нека да бъдат 10 градуса. Така, прорязах този елемент. Сега ще направя... Тук обаче нещата не са много добре. Ще премахна драфта, тъй като ми се струва, че не е много коректен. Ако има нужда от някакъв наклон, ще го постигна по-късен етап. Ще добавя ето тук чамфър с някаква минимална стойност. В случая той ми казва, че 10, понеже имам 0-10 dimension. Ще избера примерно 5 мм, малко по-голям, нека да бъде 8. Това трябва да се постигне или чрез изрязване на ъгъла, или чрез някакви други действия. Поглеждаме отново картинката. Имам да изрежа някои неща, които са свързани с ето тези елементи, ето този елемент. И приемам, че горе трябва да добавя и тези зъбчета, но няма да ги правя. Фактически повечето неща са ми окей. Тук ще направя малък филет, тъй като е много заострено. Нека да бъде 2 мм. Повече визуално. И приемам, че за сега това е достатъчно. Примерно ще му добавя материал ABS, който ще го направи бял. Само, че има един момент, в който детайла тук изглежда прозрачен, което не е проблем за детайла, но ако искате да премахнете прозрачността, която ще се появи в другия детайл, ще ви покажа как става. Така че имам детайла. Ще му приложа шел. Шела отново ще бъде 3 мм. И ще премахна долната част. Като по този начин този детайл ще приемем, че е готов, но само ще приемем. Заставаме ето тук горе. Стартирам нова скица. Ще направя само едно кръгче, с което ще отрежа. С диаметър, примерно, аз ще го направя 8 мм. На по-късен етап, през този отвор ще премине един вал. И този вал ще ми позволи да... Извинявам се, исках up to next. По принцип би могло да сработи и с... Така, ето го имам отвора, записвам, затварям този детайл и се връщам с сухоизтискачката. Сега как ще премахна прозрачността?
по принцип или с десен бутон, но по принцип с десен бутон. Ето тук имам Change Transparency. Понеже тази пластмаса ABS може да бъде и прозрачна, може да бъде и плътна. В случая има цвят бял, оставям го този цвят. На малко по-късен етап ще направим и другите елементи. Сега спомням си, че имам един капак, който направих, имам центрофуга. В момента центрофугата мога да я вмъкна и да я поставя на някакво разстояние. На по-късен етап ще трябва да ви покажа как се прави куплунг. Така че за сега центрофугата няма да я вкарвам, ще вкарам само капака. Сега ще направя това вмъкване, което детайлите, които имам, няма да ги използвам, а ще използвам ето този бутон Browse. Много е важно, когато работите по едно асембли, то да бъде в една и съща папка. Ето го, капаха ми. Сега надявам се да е ОК, когато натисна Open и се предвиждам по екрана, ще виждам неговите характеристики и съответно бих могъл да си припомня, че ето тук имам този отвор. Това означава, че тук някъде ще трябва да пробия отворите отстрани за включването. От едната страна, от другата страна имам бутон за включване, изключване и така нататък. Да пробвам сега да го сглобя този детайл. Как ще го сглобя? Ами ще използвам ето тази равнина. И ще кажа, че тази равнина ще лежи върху ето тази равнина. Другото нещо, което мога да направя, тъй като аз съм използвал долната скица, съответно тази скица е получена от долната, те имат еднаква характеристика, бих могъл да отида и да кажа, че ето този елемент и този елемент могат да бъдат концентрични. И сега фактически имам само една степен на свобода, имам още минусчето, което ми означава, че мога да въртя ето така капака, за да го блокирам или тази стена, или с тази, или да кажем предната част, да им задам отново концентричност. Сега правя проверка да видя как са ми детайлите. Забелязвам, че ето тук имам 1 мм хлабина. И сега ще ви покажа предимствата да сме направили детайлите по този детайл, как сме го направили спрямо този. Следователно, този детайл трябва малко да нарасне, поне с 1 мм, за да може този детайл и този да бъдат с, ето, тук да има съвпадение на ръбовете. Как ще го получа това нещо? Ами става много лесно. Отивам в този детайл, отварям го и вие си спомнете, че ето тук, когато направих Boss Extrude, в скицата имах... Самата скица е направих чрез някакви размери. Сега ще трябва да повиша някои размери. Кои размери ще повиша? Ще трябва да добавя на този размер, на този размер и съответно и на тези размери, които имам тук, да им добавя по някаква стойност, която да се отрази, или другия вариант е, но той е малко по-опасен. Да променя да направя офсет. Но при офсет ще трябва всички неща отново да ги в ето това дърво, да минавате и да ги оправите. В случая ще се опитам да направя нещата, въпреки че аз използвах тази скица, може би най-добрия вариант е. Ето затова казвам, че първата скица е най-важна. Не да оправим този детайл, който е първия ми, ако приемем, че съм направил коректно скицата, а да отида ето тук, където е капака ми и да го отворя, да отида в първата скица, там си спомнете, че пресмятах едни неща, направих нещата чрез един офсет и този офсет е ето тук и е с 3 мм, в случая ще го върна на 2 мм. В този детайл няма да се случат никакви проблеми, тъй като всичко е направено както трябва. Нека да добавим обаче и материал на този детайл. Отново ще добавя ABS. По принцип, ако искате и в парта да премахнете транспаренцията, ще трябва да отидете ето тук с десен бутон, само че
ще трябва да маркирате всички елементи, които имате. И съответно и mirror. Не, mirror не е необходимо, но всички детайли, които задават, да отидете с десен бутон, да кажете Change Transparency. Детайлът ще стане прозрачен. По този начин може да промените и транспаренцията, независимо, че материала ви няма прозрачност. Това е единият начин, когато промените и когато върнете Change Transparency, той вече е бял и в Part модела. А когато се върнете в вашия детайл и отидете ето тук, сега, ето една грешка, която се появи. Нещо не съм оправил, не 15 мм. Написал съм грешен размер. Трябва да го променя. Да, написал съм 60, а трябваше да напиша 15. Оправям го. Ако искам отново да променя транспаренцията, селектирам всички фьючери, десен бутон, Change Transparency. Отново отивам Change Transparency и отново детайла ми и тук е с бял цвят. Така, имам моята сокоизсисквачка. Сега за голяма примерно за мое голямо съжаление, явно ще трябва да поправя нещата, тъй като не съм мерил. Ще трябва да преместя това малко насам, може би и това малко насам. И понеже и каничката ми, която правих, е за друга сокоизсисквачка с размерите на другата сокоизсисквачка. Само да погледна кана 2, ще се опитам да я вмъкне и ние, въпреки че няма да стане, тъй като тук е с други размери, но бих могъл да се опитам да я сглобя, за да стана ето така, да я сложа върху основата, след това да се опитам ето този радиус, да им кажа, че да, те не са еднакви, няма да мога да направя консидент. Ами, ще се опитаме ето тази страна и ето тази страна, понеже нямаше наклон, ще им кажа, че съвпадат. И другото нещо, което е, за да я сложа в средата каничката, ще използвам нейната Right Plane. Сега тук проверявам кое би трябвало да е Front Plane. Казвам на Right Plane и на Front Plane, да се сглобят. Сега, тази каничка е по-малка, това е от Solac, но ако бях направил коректната каничка или ако са две канички ги бях направил, щях да мога да ги сглобя. Фактически тази сокоизсисквачка изисква да направя, хайде нека да пробвам и с, понеже буталото е със същия контур, не е обаче на сокоизсисквачката DeLonghi, нека да вмъкнем и буталото. Беше наименуван Piston. Така, Open. Ето, слагам го детайла. Понеже двата контура са с една и съща характеристика, сега ще мога да сглобя детайла си. Само че сега ще използвам да сглобявам тази повърхност. Ето тук имам повърхност. С ръб за голямо. Тъй като имам... Окей, няма да стане по този начин. Това е заради конусообразността на детайла ми. Добре, бих могъл да външната част, ето тази и ето тази, да им кажа, че са концентрични. Съответно, бих могъл да кажа, че ето тази повърхност и ето тази. В случая мога да задам и на някакво разстояние, примерно искам буталото ми да малко да е нагоре, примерно ще кажа, че е на 20 мм нагоре. Ако искам, ако кликна ето тук, ще го залепя. И сега трябва да ориентирам правилно буталото си. Бих могъл да се опитам с въртение да го докарам, но по-добрият вариант е да отида в самия детайл, да избера неговия Right Plane и да го сглобя с Front Plane на сокоизсисквачката. Кажа, че имат съвпадение. И когато направя това нещо, детайла ми се сглоби по ето този начин, бих могъл сега да отида в моя детайл или директно ето тук, където е Piston, в Material и да му задам ABS Material.
и детайла ми стана прозрачен. Ако имате нужда някой детайл, който не е по принцип прозрачен, но имате нужда докато работите, сега ще запиша, е хубаво да посочите детайла. Май успях да затворя сукови се сквачката, ще отворя отново. Ако искате примерно този детайл да го направите прозрачен, имате Change Transparency. Съответно, може да дадете Transparency и това е да бъде в режим на работа. Сега, ако бях поставил куплунга, бях поставил центрофугата, щях да изградя, да видя дали буталото ми е достатъчно при максимално опиране. Нека да запишем този това асембли и да ви покажа този опит, който демонстрирах с друго асембли. Тъй като коментирахме, че сукоизсисквачката ми се състои от три детайла, ако се сещате, аз направих само да видя центрофугата, как съм го описал. Виждам детайлите добре, ще ги направя с големи. Да, бодиовца на центрофугата. Отварям я и сега ще създам самото асембли. Спомнете си колко си играх да правя ето тези канали и сега ще покажа каква е ползата от тях. Ами първо ще стартирам асембли. Нека да направя тук някаква пластмаса да задам на този детайл. В случая нека да е някаква тъмна пластмаса. Ще използвам Edit Material, ще използвам пластик. Някъде тук кликнах, ще си отместя, не, това е светъл, само цвят търся. Въпреки по-късно ще ви посоча как може да... Добре, нека да бъде този цвят. Този материал, пластмаса, която избрах, някакъв... low viscosity и така нататък, ще ми зададе някакви стойности. Това ми е обаче part. Ще стартирам отново Make Assembly from Part и ще натисна директно OK. Изчаквам и натискам OK. Центрофугата застава точно в центъра. Origin Point на асемблито и Origin Point на сукоизсисквачката ми съвпадат, което е най-търсеното. Следващата стъпка е да стартирам нов детайл. Сега тук първо ще направя някои подсещане. Спомнете си, че прорязах този канал и сега ще видя в коя равнина лежи неговата скица. Виждам скицата. Къде е? Ще трябва да я покажа. Ето е скицата ми. Виждате ли е тук? Ще оставя видима. На по-късен етап ще я скрия, защото тази скица ще ми трябва. Ще стартирам точно в тази равнина новия детайл, а тази равнина в случая е фронт. Така че когато стартирам Insert New Component, New Part, директно ще посоча Front Plane. Когато посоча Front Plane, той стартира Part 3 в Assembly 2, стартираме скица и единственото нещо, което ще направя е да избира Sketch 5 или да отида да посоча тези линии, но най-добре е Sketch 5 и да отида на Convert Entities. Конвертирах си ръба, сега е момента да скрия тази скица, ето го моят елемент и докато съм още вътре, ще обърна скицата към себе си, ще си начертая в Sketch една осева линия, тъй като имам нужда да създам детайла чрез някакъв, т.е. чрез въртене. Създавах си скицата. Като при... Сега ще използвам Future. Регмотивам в Future и както съм тук, му казвам Revolved Boss. 360 градуса, нищо повече не ми е необходимо. И ето го моя детайл. Съответно ще отворя този детайл.
ще го запиша в сейф, аз ще използвам. Ще му дам име Цетка. Ще променя материала, примерно, на Plain Carbon Steel. И ще запиша нищо повече. Преди да изляза, ето го револвет. В Цетка имам револвет. Револвет е със стрелка и с въпросителен. Съответно скетч е нос със стрелка и въпросителен, което означава, че от някъде другаде съм взимал детайлите. И следващата стъпка е да създам ето този срежещия инструмент. Как ще го създам? Ами ще стартирам отново във фронт, като ще скрия Цетка в този момент. Ще го направя чрез... понеже още съм в детайла в редактирането му, трябва да изляза и да задам ето това Hide Component. Ще променя малко начина на визуализиране. Ще използвам ето този начин. Ще избира отново Front Plane, за да създам следващия детайл. Бих могъл да го направя и чрез екструд, но искам да го направя по друг начин. Няма да правя режещи зъби, New Part. Питаме равнината, директно му казвам Front Plane. Обръщам към себе си. Сега съм във Front Plane и ще създам, ето тук имам ето тази линия, която исках да използвам. Стартирам изчертаване с линия. Сега ще използвам много тънък елемент, ще създам. Понеже тук дълбочината ми е около милиметър, аз ще използвам 0,5 и ще създам нещо като буквата. Буквата Г, но малко удължена. Сега ще използвам, че този елемент и ето този са еднакви. Ще им кажа, че са еднакви. Следващото нещо е да оразмеря ето този размер. Примерно ще му кажа да бъде 0,5. И скицата ми е оразмерена. Като ще проверя, да, само ето този елемент, той, който е хоризонтален. Ще трябва да го закача, тъй като не ми харесва как... не е хоризонтален, сега ще стане всичко наред, само линии, точките са окей. Ето го този контур. Сега ще ви покажа, без да имам осева линия, ще избира ето тази линия. И тъй като контура ми е затворен, само че искам да направя ето тук едни малки филети. Ще стартирам филет с много малка стойност. Примерно първият ще ми бъде 0,1 вътрешния. Ще му кажа ОК. Външния ще го направя 0,6. Тъй като към 0,1 добавям дебелината 0,5 и ще направя, за да могат да изглеждат сякаш са направени от метал, ламарина, огъната или щампована. Така, докато още съм в скетча, избирам си ето тази линия, отивам в Futures, Revolved Boss, казвам ОК. Имам детайла, но ще преключа с направата. Ще се върна в ето този режим, къде се виждат с ръбове. Ще отворя самия детайл. Поглеждам го, ето го това за обръщане. И вече тук, ако желаете, може да си поиграете да направите зъбите, но за мен това не е важно. Казвам Save As. Metal Plate, метален детайл. Имам ги трите детайла, прави си визуална и цетката. Не пробивам никакви отвори, записвам асемблито.
обясняваме, че има детайли, които са зависими един от друг. Много е важно центрофугата ми да бъде в същата папка с детайлите, които съм използвал. На малко по-късен етап, когато ви покажа как се прави, може би в следващата лекция ще ви покажа как се прави куплунга, ще сглобя тази центрофуга с... ще я вкарам в сухоизсисквачката и тогава ще имам в голямото асембли сглобени детайли плюс асембли, което е самата центрофуга, която е съставена от 3 детайла. За днес това беше всичко.